Здравейте! Днес ще поговорим за щастието. Щастието – това е една вълна от енергия, която е в нас. И когато сме щастливи, ние излъчваме навън, към хората, към всичко живо. И съответно, ние я предаваме. Когато сме щастливи, енергията и вибрацията се повишава. И ние предаваме на хората и на света около нас. Нека бъдем добри, нека бъдем усмихнати, защото когато виждаме усмихнати хора, светът се усмихва на нас. Когато даряваме усмивка, ние получаваме усмивка. Това е енергия. Затова хората говорят за кармата. Кармата е всичко, което ни се дава в последствие на нашите думи, мисли и дела. Когато мислим негативно, когато не сме в ресурсно състояние, когато сме гневни, мрачни и тъжни, съответно, ние не може да получим благословие, радост, щастие, изобилие, защото ние сме на ниската вибрация. Аз за това съм тук днес да споделя с вас, да бъдете винаги на високата вибрация. Защото когато виждате хора, които са щастливи, усмихнати, добронамерени, всеотдайни, с висока енергетика, те ви запалват. Те запалват искрата във вас. На вас ви става мило, топло, слънчево. Хубаво е да срещаме такива хора, а когато виждаме гневни, мрачни, обиждащи, това нас ни потиска. И си казваме, защо има такива хора? Аз ви призовавам, бъдете от тези, които даряват щастие и усмивки, защото във Вселената е това. Каквото даваш, това ще ти се даде, или каквото си надробиш, това ще сърбаш. Абсолютно всичко е закономерност. Всичко е енергия. Вселената е енергия. Светът е енергия. Животът е енергия. Аз ви призовавам, бъдете в тази високата енергия. Тя ще спаси света, защото света има нужда не да се борим срещу злото, а да правим все повече добри дела, да се средоточим енергията си в добрината. Така ще спасим света. Дай усмивка днес.